Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Венелин Василев пита каква ще е ролята на двигателите през следващите 5 сезона, когато след това ще се променят правилата. Има ли опасност да видим нови 5 сезона Мерцедес на върха? Честно казано, не съм убеден, че не съществува и подобна перспектива. Двигателите ще бъдат практически почти идентични от началото на сезон 2022 до 2026 година. Така че, ако някой успее да направи много по-добра задвижваща система от останалите, вероятно ще получи сериозно предимство, но не мисля, че ще бъде разликата такава, каквато беше през 2014 година, защото съперниците на Мерцедес сега започват от една съвсем различна база. Първо няма да има кой знае каква разлика в концепциите. Примерно, Honda като концепция, което ще се запази като задвижваща система в автомобилите на Red Bull. Те ще ги сглобяват в едно специално подразделение, което създадоха в Milton Keynes. Red Bull Performance, но реално основна част от деталите пак ще идват от Sakura, от Япония. Вероятно настройките, всички елементи пак ще бъдат проверявани там. Honda официално няма да участва обаче, а Red Bull ще плаща, може би, някаква сума пари за цялата тази дейност, която японците ще извършват, вместо както до сега да получава всичко безплатно, плюс едни допълнителни средства, които Honda предоставиха и на Red Bull, и на Alfa Tauri, за да се интегрира по-добре задвижването в шаситата. Честно казано, не мисля, че ще има подобна картина. Да, може би ще има някакво предимство, което постепенно да се намали с настройки, с използване на някакви други съвсем странични компоненти около задвижващата система и евентуално, нали, вече работата с аеродинамиката да даде по-добър резултат. Чак такава доминация не ми се струва възможна, специално в задвижващите системи. И затова според мен ще бъде интересно още през буквално първите няколко състезания на 2022 година да видим съотношението на силите, работата на новите автомобили с напълно различната аеродинамика. Естествено, пак може да има и разлика в задвижванията, но колко голяма ще е тя, какво ще направи Ферари, какво ще направи Алпина, много интересно, дали те ще отидат на тази различна конфигурация на задвижващите системи, за които писахме и в списанието, както Мерцедес и Хонда, или ще запазят сегашния вариант на задвижванията си, плюс естествено различна периферия, ще бъде много, много интересно. Тази зима, общо взето, е важна за отборите от гледна точка на развитие на задвижващите системи, защото това е последния период, в който нещо може да се пипне по-съществено. След това нещата ще останат фактически без изменение. Трябва да се има предвид промяната в горивото още за следващата година, как това ще повлияе на процеса, евентуално какво може да промени всеки един от отборите в него за последно, както се казва, и след това ще видим. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.